И какво става, хора? Аз съм TheGamerBG и както виждате, днес ще играем Brawl Stars с... да се сега... Ксандур. Да, на Duo Showdown. Чакаме да зареди. Да, може би от някой мой кабеб знаете... че имам Пам и Карл също. Да, защото аз съм казвал, че ги имам в единия ми кабев. Не съм сигурен на кой. Добре, толкова от му знам тактиката. Срещу много други колтове съм играл. Така че знам и тактиките. Ого, тук някой ще си вземе сокчето. Просто аз им викам сокчите, не знам защо. Шейкове там. Не знам. Бягай, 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 бягай. Уа, то забрави да ми щупи хила. Умри, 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 давай, давай, давай. О, паме, много добра, хора. Йес, успях. А, не, то джин идва. Не. А то остана малък. Няма хора, тук умрях. Хил няма! Не, не, не. Просто... Добре, хора. Добре, няма да играем с Пам. Ще играем с... Айде да пробваме една игра с Карл. Да, между другото, Карл не ми е доста подбезен, но както и да е. Добре, ето фърга кирката. Много е бавна, просто... Абе, много е бавна. Въобще не ми харесва този гера. Има... Просто без да искам отворих бокса. И там научих да ще отварям си първия бокс между часието и пада ми са Пам просто. И те, нищо не очаквам, защото аз по принцип нямам късмет в тия боксове. И просто го отварям и викаме, то сега няма ми са падни нов герой, то винаги няма нов герой, само отварям и то Пам. Вау. Добре, добре, то мога да го пръсна. Опа. Не, хора, няма, не мога. Умрих. Добре, хора, пръснахме го. По-скоро той го пръсна, защото аз докато фърга на кирка и почвам да бегам, бате. А, шоудаун. Сега със уния дарил бе, а, не. Ах ти, спайк такъв. Еми, хора, тук ще завършим второ място. Да, то просто... Добре, дигнахме 6-ти ранг на Карл. Супер. Дай, вече нямам токени. Супер. Но нищо, я да видим да има някой да поканим друг. Ми няма кой. Добре, не, няма да игра на такова. Ще игра с Франк, аре. Да пробваме една игра с Франк, да му дадем, да му дадем шанс. Добре. Да, сега това ще направя клан, в който да влезете. Да, и тези, които ме съгледват, може да влезват, може да играем с вас. И да... Да играем с вас там на практика, да дигаме купи. Так му и аз да си дигна малко купите, че отдавна не съм ги дигал. Добре, а то защо само мене цега? Охо, здрасти, сокче. Аре, спамвай съде. Аз идвам. Не, хора, тук не можах да направя нищо.
Мри. О, добре, пръснах някаква пам без да искам. А, не, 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 не. О, добре, че той избяга. Моя. Добре, хора, за сега ще се скрия и тука. Окей, той опуска много работи. Опа! Взимам му пауърите, ще изчакам и това сокче. Добре, хора, взимам си и това сокче и отивам надолу просто. Ставам мега огромния. Стънат на този гълн, няма да го отсега, но ще направя ей така, дум, и ще умра. О, може и да не умра. Ако си взема пауъра, о, добре, добре, добре. За сега е много добре, просто трябва да се скрия. Добре, давам му знак на къде е. Добре, аз ще го изчакаме и тука. Бам! Добре, хора, не знам къде е другия. Ах, той бил невидим. Стънт! О, той го пръсна, супер. Добре, хора, първо място. Това беше доста добра игра. Добре, само да пиша. Добре. Добре, хора, сега ще направя клан. Тия, които ме съгледват, може да дойдат. Да, той е 3000, купя мога да направя на 3000. Добре, тия, които ме съгледват, могат да влязат в моя клан, който ще се казва, ще го направя сега. Да, клуб нейм. България. Армия. С червен череп. Да. Ще го направя на хигада купи, който иска моя да вгъзе. Да, ето направя го. Да, който иска моя да вгъзе вече, направя на клана, супер е. Да, виждам, че до сега няма николко хора. Мога да се пусна чата. Добре, без да искам... Аре де, спри се така. Бам. Бам, сам го удрям два пъти. Добре, ще се махна от тук, защото то Франк може да ме издумка. И бе пак аз да го издумкам него, обаче ще стане много твърдо. А какво говоря? Добре, то джин... Стънтвай го! А, не можах да го стигна! Умри! Дай на мене малко. А така. Добре, аз ще взема сокчето. Не, той да го вземе, че взема по повече кръв. Дай, пръскай го. Уху! Бам. А, той я... Не, сега ще му пръсни. Ах, станал е невидим, хора. Еми, няма как. Минус две купи. Да, хора, ще игра с пам.
Буквално това ми е любимия герой. Не знам защо, но просто много ма кефи това моя герой. Дай, той ще игра с Пайпер. Аз фърдам болтове и гайки. Да, между другото съм забелязал, че Пампо някога върга само гайки, а пък по някой път съм болтове и по някой път и двете. Добре, давай да бием по тия честове. Да, ти го вземи. Ще убия тоя чест. Добре, давай да вгъзваме на това. Еми, аз ще умра, хора. Какво да направя? Между другото съм доволен от един човек, когато гъзи. Мри, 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 мри. Ама, сега спаиш. А, не можах да го пръсна, хора. Вижте на колко малко остана. Ако единия ми болт беше го ударил просто рип. Бам. Там мечка къде е? Тук? Няма я. Окей, окей, няма да се заяждам с този франк. И глупък ще се заяждам. Не, стига! О, добре, успя да изхвърчи до там. Уху, тая с 15. 4, 3, 2, 1. Айде, давай да се спълна най-накрая. Пускам хил. Махай се. Добре, искам аз да го взема. Кой го вземе? Ти го взе? Айде, дай. Скаче, what? Ми да, хора, то с 15 такива е нормално. Поне печекам 4 купи. Колко купи съм вече? Ами не знам и аз. 3523. Добре, хора, тук. Да, между другото, днеска си дадох 30 джема за Big Box и познайте какво ми се падна. Нищо. Това просто беше най-епичното нещо, което бях. Пък на един приятел има 30 джема там, взима си Big Box и изгъза му от играта и ние си мислим, че не е отворил Big Box, в смисъл бъгнал му е. Той му бъгна и изгъза му от играта, после да той пак бъзи. Дава му етикети, пари, на всеки час дава пари. И един друг съученик му вика, дай да видим дали има нов герой. И той отначало, преди да си го купи, му викаше на мене от такъв час ми се падна франк. И само той го отваря си играта. И познайте, има франк. Да, смисъл той хигада и нещо купи. Пък аз го спечелих чак на 3 хигади. И за 2 дена буквално го дигнах на 10 хигади. Смятайте до това, когато си няма план, който не е било ясно. Добре, бе, това не ми остави едно сокче. Добре, хора, аз буквално не мога. То са предсак. Аз го взех. Да, аз го най-накрая още един път. Умирай, охо, хора, направо ги пръснах. Бързо хил. Тук има да някой и там има обаче. Този бул, ко си мислях да... А, добре, няма да успея да го убия, но... Бързо, докато не е скочила.
Нищо няма да направиш, умри. В смисъл, аз си взема сокчето и отивам. Уау, тия са баси слабите. Добре, пусни ми бомбички. Да, хора, първо място, най-накрая ще едно първо място. Тук бил 6 копи. Да. Добре, това беше епична битка. Я да видя колко копи съм въобще. 3529, супер. Ами останах сам. Да видя някой има да от меню. Добре, играем, не ми се играе вече шоудаун, не играем се нещо с трима. Добре, я да видим то. Ако не, пък ще играем шоудаун, какво прави? Еми шоудаун ще играем. Какво се прави? Добре, на шоудаун се спам. Доста добре се справям. Добре, хора. Добре, хора. Добре, които не разбират, то ясно не разбирам, де, но това означава някъде, че някъде той е в кола и отива Икея. Отива в Икея. И той не може да играе сега. Май така беше. И ето, не знам какво е точно. Добре, хора. Чакайте да му пишем бай-бай. Добре. Ще изиграем още една битка и ще играем на някаква друга игра, защото не ми се играе само Brawl Stars, може на Clash Royale? Да, игра Clash Royale. Добре, хора. Не, всъщност сега ще играем Clash Royale. А ето е Clash Royale. Добре. Не знам защо никой не мога гледава. Запогасвам ви. Добре, War, Friends. Няма никой на гледния. Нито... Да, между другото, Golden Barrel си го купих от шопа. Ето. Golden Barrel. Да, си купих 3 мини пека и още една мини пека и я дигам на... На кой левел? На... На 6-ти левел, добре. Това ще бъде много яка мини пека. Добре, давайте да играем Gold Rush. Добре, хора, сега тактиката ми е да пусна това и това. Трябва пред... добре, пусна се пред него Hogrider, супер. Добре, той пусна
такъв Battle Ram май беше. Хора, не съм играл от един милион години Clash Royale, така че не очаквайте нищо. Добре, аз не знам кога пусна, нямам нищо. Ето той ми щупи колата вече. Не. О, yes, ще успея да щупя неговата. Yes. Давайте. Дай му. Не, хора, нямам какво пусна и той ще чупи моята. Не. Нищо, дай, Хантер, бум. Вау, туби го на един удар. Давай, спир, говгани, дайте. Ми, аз ще се пусна Хограйдера, смисъл. Добре, дано някой спир говган да се върни поне. Добре, мисля, че ще му набия повече демидж. Еми, няма да му набия. А, набих му. Дай, бейби дракон, ти си. Аз ще му пусна Гоблин Барел от трите страни, що така е най-дразнещо. МТ, и му щупих кулата. Yes. Добре, сега остана само Кинг Тауъра. Направо му пускам един балонък, гледал 6-ти. Да видим какво ще направи. Изпир Гоблини. Добре, май той е АФК и да се отказа просто. Май ще му взема и тази кула. Да, взех я. Някакво праха разех я. Добре. Супер. Погледа с 27 купи. Още малко и ще дигна за... добре, хора. Трябва да ми... Ако спече да още една игра, и дигам трета арена. Yes, ще дигна трета арена. Ще дигна трета арена, ако спечега сега хора, дано, мога се. Добре. Тук нямам с какво защитавам хора, просто пускам и Гоблин Барел, защото... О, добре, че не го пуснах по-късно. По-рано. Ще се пусна и Бейби Дракона, за да имам нещо по-друго по въздух. Добре, набих му съвсем малко демидж. Няма, пускам си Хога, пускам Хог. Дай, скачай. Бум. О, хубаво, че имам фаербол в момента. Колкото са може повече? О, добре, това доста демидж набих. Спир го, гънят, ще го... Не там! А, добре, те могат да бият. О, супер. Давай, Гоблин Барел, я се го имам. О, това си пусна стрегате, yes. Сега ще му набия доста демидж. Е, няма да му щупя кулата, да има. Е, да, той си пусна фарбол. Аз ще му пусна един балон, дано да ни пусне тия миньони деца повече. Еми, взех му кулата поне. Бам. Добре, пускам един хънтър набързо. За да може да убия бейби драконът, който ще убия моят хънтър, но... Както и да е. Ще отсега... О, отсегах бейби дракона. Давайте, спир гоблини! Вижте, давайте! Не, дано да не ми щупи кулата. Не. О, добре. Еми, няма какво правя, хора. Е, уау! Важното е да се защитя кулата. И да пък да щупя неговата друга. Бързо, Хънтър. Хънтър, давай! Той опусна скармиите. Аз за всеки случай ще опусна един бейби дракон. Той играе доста добре. Но аз почти му щупих кулата, даже вече. Бам! О, да, щупих му я, yes. Добре, хора, вече дигнах май арената. Даже ако му взема и третото, дано да му го взема, защото ще бъде много яко. Не, спир го гъни, давайте. Добре, остана на съвсем малко. А, няма, взех го.
Yes, хора, дигнахме трета арена в този лайвстрим. Да, дигнахме. Yes. Най-накрая дигнахме арената, хора. Yes. Уху, вече даже мога да имам гълбена. На четвърта колко купи е? Трябва 400 купи, хора, направо. Добре. What? На първа арена се печек да хънтера, а той е епик. Е, да, той на... буквално... Добре, нямам джемове за честа. Добре, някой не гъняве. Тия хора не играят за Clash Royale. Ще гъфна от този клан, защото първото, което е няма активни хора, и второто, което е... просто никой не играе буквално. Надявам се да има някой. О, добре. Добре, има още някой на гъня. Добре, тук още две коронки за краун честа. И дано ми се падне. Дано ми се падне. Гогъм искам. Най-много искаме и той. Това е много ексерено. Просто искам да видя трите мускетарки. Един мой приятел ми каза, че са 10 ексер. А, аз не мога да ги видя. Е, чак седма арена трябва кача. То седма арена, охо, на 2000 купи. Да. Добре, ще пратя 2 в 2 в клана, защото има някой. Добре, ще ме приеме да. Добре. Добре, хора, дигнахме трета арена. Ей, за което. Добре, искам някакъв план, смисъл, с който мога да си пиша с хора и да играем. Добре, в ето клан, да, аз мога да вгаза. И то буквално няма никой. Да, искам някой клан, който сега да има някой. Ой-ей. Дори хора, буквално никой не ме гъда, аз я правя лайвстрима. Еми. Добре, хора, искам някакъв клан, да ми казах ви защо. Добре, тук не са бегета. Bulgarian Forever, само аз. Добре, хора, ще търсим клан. Аз мога да създам клан, но нямам хиляда пари. Беден съм в Clash Royale. Тук има активни хора. А, то тук аз бях. Но и толкова не съм бил, да видим кой има. Е, защо ми показва, че има хора, пък няма. Ще вгаза в това. Добре, хора, не знам. Читай, каже ти, бе. Добре, я да вгаза в първия клан, в който си бях. Добре, нагъл има хора. Кво става?
Добре, хора, пише, че има хора, пък няма нито един човек. Я да вгъзим в това. То в това няма разбирам нищо. Ще разбирам. Добре, хора, буквално се губя времето с клонове. Добре, дай да рефрешнем. Мерси. Добре, тук няма да намеря скоро. Аре, тия хора не играят. Добре, това е доста добър има. Добре, той е доста добър, има 9-ти левел Electroizard и 9-ти левел такъв Lumberjack. Добре. Тук на четвърта арена мога да имам Lava Hound. Супер. Добре, я да пробвам едно от 2 в 2. О, добре, има един човек. Здрасти. А, и той има Hog Rider. А то вярно, че играе 2 в 2. Добре, тук май ми щупихме колата, но тук ние с кола да защитим. Аз ще пусна Голган Барела, защото... Добре. Добре, и двамата пуснахме Бейби Дракон. Добре. Ой, той има мини пека. Да, видях чата, здрасти. Ау. Не, фарбала ми не стигна. О, стигна. Добре, супер. Да, валкирата чух, че е опната. Ама много преди, защото аз не съм играл косвеня от 5 години. Буквално аз имах... Мега Найт? Да, Мега Найт. От 8-ма арена имах Legendary Chest и ми се падна Мега Найт. Което ми беше доста погъзно в някои битки, но в някои битки просто беше отвратителен. Добре, аз нямам Елексир. Не, ще си го запазя за балон, тук да щупим кулата. Не, той балона и да стигне, и да стигне. О, добре, трябва да съм спокойни. Фарбол. Таквис. Щупия. Ето и ние изчупихме тяхната гугама, ако гобганите стигнат. В смисъл, я убият. И не. Добре, аз съм по-концентриран в горната кола, отколкото в нашите. Някой грайдър е изчупил вече, някакво правим. Удари един път, а така. Добре, хора, 2 в 2 е спечелено. Добре. Сега да видим, ще ми даде гъл кронките. О, даде ми ги. Добре, абе, аз кога забогатях, бе? Докато нямах пари, вече имам 2000 и нещо. Добре, отваряме краун чест. О, паднаха ми са... такива барбериани. Добре, та пека ще ми стигне гъл. За... О, турнамент анлокнах. Анлокнах турнаментите. Яй. Вау, хора, анлокнах ги най-накрая. О, как се изглеждаше от тук? Е, да, и сега искам още 500 на левела.
Добре, аз нямам план. Просто ще избера някакъв идти на рандом. О, тут даже има някакъв. Да пишем. Добре, аз имам нещо да донейтна, нямам. Да, хора, и пак не ме гледа никой. То ние хора, ли? Добре, хора, мисля да приключа до тук лайв стрима, защото никой не вбърза. Да, разбрахте вече, в това имам клан в Brawl Stars. Да, това от днес, това от лайв стрима. Ако лайв стрима ви е харесал, ударете и на него един лайк, subscribe за моя канал, ако искате, и до нови срещи.